готови за хор сладкоповина чучулига Балчик. Така. Как я определи точно там, не знам. Просто така. Чакай, не бъркаме още да не Сега гръмне обаче топката. искам за да може да направим хубави снимки, да се обърнете към журналистите, да не Я сте се обърнете. Нашите рожденици затварят очи. Да се обърнеш на там, на другата страна и така. Господин Приятели. Холк, може ли да се обърнеш на другата страна? Ще може да сега кликнете долу. Кликнете бягайте. Така. Рождениците. И сега броим до 5. Може ли сега пак? Хайде, втори да му за папараците. Точно така. И сега пак броим. Давайте му Чакайте сега, ще направим нещо много важно, докато свещичката още е запалена. Не духаме. Не духаме, нали? Дигаме ги само родениците да я духнат пак свещичката. Готови, духай. Айде, давай. Давай! Браво! Силно! Добре, сега, внимавайте! Ние ще ви покажем нещо, искам всички да се обърнете там. Журналисти. Натам, Я ги вижте. И искам тази половина от вас, еко деца, Вижте. тази половина от вас ще вдигнат мускулите като Батман. А тази половина от вас пускаме пая жени на камерата. Знаете ли? Ти пускаш пая жени на Пускаме пая жени на камерата, вие показвате мускули. Вие отсам пускайте пая жена, а вие отсам мускули. Я да видя мускули. Я да пая жени. Вие пая жени, вие мускули. Готови? Давай. Пускаме. Показваме мускули, пускаме пая жени. Натам. Давайте в камерите да видим. Искам вече да няма място за снимки от толкова много пая. Давайте, деца. Да видим. Момчета, готови ли сте за една страшна снимка? Готови? Опа! Дойде.